гостуваме на православния храм Свети Николай Чудотворец в Русе. На пръв поглед сградата на църквата трудно се забелязва сред останалите постройки наоколо. Привлича ни обаче дворът, целият потънал в зеленина, подканяш ни да влезем. Не сме единствените. След нас влизат най-различни хора и бързо се отправят към беседката, сгушена под дебелата сянка на дърветата, където вече ги очаква техният свещеник, отец Стефан. Всеки е донесъл по нещо, което да сложи на масата, за да го сподели с останалите. В спокойния им и непринуден разговор долавям някакво необикновено вълнение. Обсъждат предстоящото радостно събитие – кръщението на Теодор и Орхан, двете момчета от дома за деца, лишени от родителска грижа в Русе, станали част от тяхната общност преди няколко години. Гледам озарените лица на тези хора, слушам споделените тревоги и вълнения, усещам искрената им любов един към друг и си мисля, не е ли това истинското величие и красота на църквата, скритото съкровище на храма? Решавам да попитам отец Стефан, към когото всички те се отнасят като към баща. Отец Стефан, много хора се впечатляват от величието на един храм, от пишността и с това свързват църквата. Но това ли е всичко? Това ли е църквата? Лошо няма, когато една църква е пишна. Тази пишност на богослуженията, която датира от времето на Византия още, тя наистина е много привлекателна. Тогава в обществото не е имало други спектакли, не е имало театър, не е имало опера, не е имало картинни галерии и всичко това се е случвало в храма. Докато днес, когато нашите сетива са пренатоварени от всякакви спектакли, ширини, впечатления, като че ли е по-хубаво в църква да намерим успокоение, да намерим почивка, Христос ни призовава да влезем в скришната стаечка на сърцето си. Нашите отношения с Бога са най-истински тогава, когато са интимни. Не случайно християнството е единствената религия, която се обръща към Твореца на Вселената с топлото интимно обръщение Татко наш. Паленето на свещ нищо не означава, че свеща не е един магически предмет, едно магическо средство, като го запалиш и да се случи някаква промяна в живота ти, а промяната в живота ти ще се случи тогава, когато вътре в тебе се случи промяна. Какво точно разбираме под понятието църква? Мнозина си представят църква, сградата, но църквата не е нито туклите, нито керамидите, нито дори стенописите, нито дори иконите. В буквален превод еклесия означава общност. И тези думи на Исус Христос в Кесария Филипова, когато Той е събрал учениците си да ги попита за кого го мислят човеците, и когато за пръв път Симон го изповядва като Месия, тогава Исус казва: блажен си ти, Симоне, защото не плъти кръв ти откриха това, а моят отец, който е на небесата, и от сега нататък ти ще се наричаш камък, Петър, и на този камък ще съградя църквата си. Христос казва: на този камък ще съградя общността си. Тук две неща са изключително важни. Исус казва в първо лице единствено число: ще съградя, аз ще съградя. Църквата не е съградена нито от апостолите, църквата нито от техните последователи, църквата не е човешко дело. Исус Христос лично я съгражда като богочовешка общност и я нарича църквата си, т.е. моята църква. И именно това определя следващата част от неговото изречение: и портите адови няма да я наделят. Именно за това няма да я наделят, именно за това ни наделяват. Вие казахте, че църквата е общност,
Но какво отличава тази общност от всяка друга общност, където хората се събират поради еднакви интереси или някаква идея? Различното на църковната общност от всички други общности е, пак в тези думи на Исус Христос, казани в Кесария Филипова, на този камък ще съградя общността си. Тя е Негова общност, Христова общност, за разлика от всички други общности, които са човешки, щеше да служи на нашия бит, тя щеше да служи на нашите ежедневни нужди, но тя нямаше да може да спасява. Освен това, когато Исус Христос се възнася при Отца, Той дава обещанието, че ще изпрати Святия Дух и казва, че за нас е по-добре Той да се замини, защото ако не се замини, няма да изпрати Святия Дух. Тоест, Святия Дух прибедва в църквата. В църквата всички имаме съзнанието и разбирането, че Святия Дух живее в църквата, че Той не животвори, не случайно всяка молитва, всяко богослужение, на частната си молитва в домовете си. Всички започваме с молитва към Святия Дух в нашата църква. Въпреки, че изповядваме правилно догматите и каноните на светоотеческото православие, много хора, които много стриктно изпълняват, нямат делата на любовта, нямат топлотата, нямат сърдечността, нямат искреността и всичко е сведено само до едни правила, правила, правила. А тогава, когато духовният живот се сведе до правила, автоматично това ни връща в Стария Завет, защото фарисеите точно това са правили, точно такъв е бил техният живот. Стриктно изпълнение, така както се хвали фарисея в притчата за митаря и фарисея, те стриктно, абсолютно стриктно изпълняват правилата, Божия закон, но Исус похвалва не фарисея, който е стриктен изпълнител на правила, а по-оправдан си отишъл другия, каещия се, защото Исус Христос не дойде да призове праведници, а грешници към покаяние. Тоест, покаянието, обръщането е същината на Новия Завет. И именно това го отличава от Стария Завет, защото същината на Стария Завет е изпълняването на правила, а същината на Новия Завет е покаянието, обръщането. А каква е тогава ролята на църквата? Ролята, мисията на църквата е да спасява, да ни води към вечния живот, към Бога и към Божието царство. Без това църквата не е истинска, без тази вяра. Затова светия апостол Павел ясно, категорично, недвусмислено казва, ако Христос не е възкръснал, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Вижте колко зловещо да имаш празна вяра. По-зловещо от това. Това е по-лошо, отколкото да нямаш никаква вяра. А празна, апостола нарича тази вяра, ако ти не вярваш, че Христос е възкръснал. И за съжаление, много хора използват потребителски църквата, защото тяхното съзнание е формирано като потребителско, с тази разлика. Само, че в бакалията отиват да си купят олио и захар, а в църквата идват да си купят нещо друго, не олио и захар, а да измолят нещо от Бога, но необходимо им за днес, за ежедневието им, за бита. И по този начин църквата и вярата се битовизират и се опошляват. И такава вяра е празна. И това категорично ни казва апостола и тези думи не бива да ги забравя. Казахте, че ролята на църквата е да спасява. Означава ли това, че човек извън църквата не може да се спаси? Църква буквално означава общност. Няма как в тази общност ти да бъдеш индивидуалист, да запазваш някаква индивидуалистична нагласа, да страниш от тази общност,
а пък да бъдеш в тази общност. Тоест ти трябва да си със сърцето и душата си част от тази общност. Тогава ти си в църквата. Затова имаме и причастие и затова то носи именно тая дума, нарича се с тая дума причастие, защото ни прави причастни. Но прави ни причастни не само с Исус Христос, чиято кръв и тяло пием и едем, прави ни причастни и помежду ни, защото от една чаша се причастяваме. И това е смисъла на причастието. Тоест, ако някой си мисли, че се причастява само с Христос, става причастен само с Христос, а няма съзнанието, че става причастен и с братята и сестрите си от тая общност, той и с Христос не се причастява. Тоест, ние сме причастни с Христос само тогава, когато сме причастни един с друг.